Здравейте, колеги, брокери на недвижими имоти. Дойде ред за второто видео, с което ще започна, така да се каже, от А и Б-то на тая професия. В това видео ще ви запозная с някои от правилата, множеството правила за работа на брокерите, които съм създал, които всъщност нарекох устав, защото считам, че и препоръчвам да се спазват, защото ще донесат максимално бързо много сериозни резултати в работата на всеки един брокер. Всъщност това са едни препоръки към работата на всеки един брокер, които съм дефинирал като правила поради простата причина, че са многократно използвани от мен и екипа, който ръководих в работата на нашата агенция. И на практика те са се доказали като способи с 100% ефективност и именно благодарение на тях бяха постигнати и се постигат непрестанно успехи в този бизнес. Преди да ви запозная с някои от правилата в това видео, искам да кажа, че всъщност тези правила, тези препоръки са разгледани по-подробно в някои други техники, с които ще ви запозная по-нататък в други видеа. Разгледани са в различни аспекти, като основа или част от различни тактически постановки и похвати за работа на брокерите. И всъщност тук това всъщност правилата всъщност са в по-краткия синтезирания вид на тези препоръки. Става въпрос за тези, които по-краткия вид става въпрос за тези, които са залегнати в различни методи на работа, където са разгледани по-подробно. И всъщност желанието ми е хората да ги осмислят, да ги пробват, за да могат да се уверят, че ако се придържат към тези правила на работа, наистина ефекта ще бъде много голям и ще усетят много скоро разликата в това преди и след прилагането им. Сега, ще започнем с по-елементарните неща, естествено, за да можем да градираме във времето. И така, целта е, в крайна сметка, всеки един брокер да се научи по-бързо и за по-кратък период от време да прави повече сделки. Нали? И така, първото, на което искам да се спра, значи, ние говорим, че когато дойде купувач в фирмата, му се изготвя така наречената програма за огледи, която включва имоти с огромен потенциал за сделка, имоти с по-малък потенциал за сделка и имоти за сравнение. Но по-късно в това видео, ако не засегнем темата, в следващи ще засегнем защо и как се конструира програмата. В кой етап кои имоти се предлагат за огледи, ще разговарям в едно от видеята за много често трите фази, през които преминава един купувач, преди да се стигне до третата, в която всъщност по-лесно избира и купува имота. Но това е предмет на разговор за друго видео. И така, всеки един първото правило, първата препоръка, която аз дефинирах като правила, които формират така наречен устав, по подобие на военния устав, като нещо, което, пак казвам, според мен е необходимо да се спазва, тъй като тези неща, които съм написал в книгата си, с които ще ви запозная в видеята, са тествани повече от 20 години и не става въпрос за тук някакви случайни неща, става въпрос за изпробвани неща, от, както се казва, от живия живот, и които са работили многократно. И затова имам и така коража да застана
пред хората, които ме гледат и спокойно и дори вдъхновено да разкажа за своя опит и знанията и за това, което съм създал като, би казал, научна литература по въпроса. И така, всеки един имот от програмата за огледи на даден купувач препоръчвам да се обясни подробно какво представлява, да се обясни на клиента какво представлява, като това най-вече важи, когато според посочените изисквания на купувача в програмата попадат много имоти. Много имоти, примерно над 10 имота. И с един такъв разговор може да се постигне една точна селекция, за да не се губи излишно време в огледи, които са подходящи в по-малка степен за съответния клиент, особено говорим за първоначалните огледи. По-нататък ще изясня какво имам предвид, а да се насочат усилията към провеждане на огледи на имотите, които в най-голяма степен отговарят на условията, посочени от купувача, на които трябва да отговаря имота, който той би закупил. Като същия принцип на действие важи и ако клиентът е в ролята на наемател или заменящ, ако иска да осъществи замяната като сделка, като следващи видеа ще се спрем и на спецификата на наемните отношения и на сделките от тип замяна, които са много интересни и за които се изисква много голямо майсторство, защото в много случаи някой, както се казва, може да използвам народната поговорка, една от средите може да се мисли, че става въпрос замяна кон за кокошка и трудно се постига консенсус при такива сделки, но има техники, има начини, има методи, способи, с които да се постигне това нещо. Независимо дали е замяната едно към едно или с доплащане на едно от страните. И така, но това сега да не се отклоняваме, не е предмет на това видео, на това, което искам да кажа с това видео. Така, второто правило. Някои имоти, които са включени в програмата за огледи, които едновременно отстъпват по качество на други определени като потенциални за сделка и заедно с това на всичко отгоре са обявени за продажба на по-високи цени от подходящи за сделка, от тия, които в програмата сме маркирали като подходящи с голям потенциал за сделка, където вероятността за сделка, т.е. вероятността да избере купувача един от тези имоти е много голяма. Такива може да се използват за сравнение и насочване на клиентите относно това, които гледаните имоти от кои от огледаните имоти могат да направят свой избор за покупка на имот. Като в зависимост от това какво ще реши клиентът, на някои от предложените имоти за сравнение могат да бъдат направени огледи, а други, ако той откаже да направи огледи, сравнението ще се прави на база на описание на техните качествени характеристики. Като това, разбира се, трябва да го направи брокера. Само така купувачът ще може да направи очевидната разлика между имотите, сравнявайки подходящите, потенциалните за сделка, които всъщност това са имотите, които притежават необходимите качествени показатели, за да може да бъдат предмет на сделка, и с останалите, и да се убеди, че брокерът наистина предлага най-доброто, с което разполага агенцията към момента, като това ще му помогне по-бързо и по-лесно да направи своя избор. Целта, която всеки един брокер съвсем естествено би следвало да преследва, защото това на практика означава по-бързо осъществяване на сделка. Третото правило, третата препоръка, която искам да споделя, трябва да се прави постепенно стесняване на предложенията като имоти до 4-5 броя, да се опита брокера да ги направи до 4-5 броя имоти за оглед. Това може да стане след избистрения, образно казано, за брокера по време на огледите
по отношение на това, кои са приоритетните изисквания за имота от страна на купувача. Тоест, те, с които той при никакви обстоятелства не би направил компромис. Четвъртото правило, след достигане свиване на кръга от предложенията до 4-5 броя, да се наблегне на един или два имота, да се създаде у купувача един вид усещане за нетърпение за оглед, като се изтъкнат естествено положителните характеристики на тези един или два имота. И тези имоти могат да бъдат оставени последни или едни от последните за огледи. Следващото правило, което искам да споделя, или иначе казвам следващата препоръка, убеждаване предимствата на вида имот, който имаме в момента, примерно къща или апартамент, и който можем да предложим вместо друг вид имот, с който не разполагаме със строителни, пазарни, юридически или и психологически аргументи, в зависимост от някои потребности, споделени от страна на купувача. Тоест, възможно е да потърсим реализация, ако примерно иска апартамент да закупи клиента, но в момента до този ценови диапазон не разполагаме с това, което искаме, можем да изтъкнем предимствата, положителните качества на къща, примерно, до този ценови диапазон, или едно такова пренасочване може да ни доведе до сделка. Следващото, което мога да препоръчам, е показване на перспективата при закупуване на даден имот, предлаган от нас. Тоест, обяснява се, че имотът има развитие и бъдеще след известни подобрения. Примерно, какво развитие може да има имота, какъв потенциал има този имот, за да направи клиента това, което иска в него. Просто подсказваме възможността. Примерно, ако е парцел, какво и как може да се построи, как може да се ситуира в парцела, съответно етажността, застроената площ, предимствата на локацията и така нататък. И ако сме убедени, че на тази локация след време имота ще бъде продаваем поради своите качества, едно от което и може би едно от най-важните е именно местоположението, можем да изразим мнение, че ако се наложи, защото в живота никога нищо не се знае, този имот би бил по-лесно продаваем. В борбата да спечелим, образно казано, битката и да стигнем до сделка, можем да прилагаме и следващата препоръка. Представяне на примери за осъществени продажби, подобни на тези, които предлагаме в момента. Т.е. подобни на имотите, които предлагаме в момента. Това може да убеди един купувач да закупи даден имот, като види, че и други купувачи са направили също, т.е. купили са подобен имот. Като техника това е подходящо, когато един купувач се двоуми, както се казва, не е сигурен в своя избор. И затова, като види, че и други хора са направили подобна покупка, може да реши, че след като има и други взели такова решение, едва ли то може би е правилното и това да премахне съмненията му и да се стигне до сделка. Същото важи за хората, които са в ролята на наемащи или заменящи. Осмото правило, осмата препоръка, с която искам да ви запозная, е следното. Трябва брокера да се стреми да се довърши, да се осъществят огледите на одобрените от програмата за огледи на клиента от самия него имоти в по-кратки срокове. Тоест всеки един брокер трябва да се стреми колкото се може по-бързо да заведе на оглед клиента на имотите, които след разговор и селекция са били избрани от купувача. Като това с особена сила важи за програми с много имоти в тях. И това е необходимо от гледна точка на това, че в противен случай може да стане така, че докато брокерът говори на някои имоти, които не са от най-подходящите, клиентът сам или с друга агенция може да види имот, който е бил в програмата за оглед на агенцията, но брокерът не го е завел на оглед
там и така клиента да купи имота без агенцията, респективно с друга агенция или по частна обява. Именно за да не бъде изпреварена агенцията от друга посредническа фирма или клиента сам да купи имота по частна обява, е необходимо тези огледи да се осъществяват максимално бързо. Деветото правило е да се допълват от брокера в програмата за огледи всички нови имоти, които, това веднага, щом постъпи нов имот, които отговарят, според изискванията на клиента, отговарят за него, които са подходящи за оглед за него. Като всеки един брокер всеки ден трябва да проверява всяка една програма за оглед, която има. Това означава програмата на клиента, на всеки клиент, с който работи, за да види дали няма такъв имот постъпил, подходящ за клиента, който обслужва. И съответно, или пък ако няма идея, трябва да дава програмата за огледи на управител, за да може той на време да допълни подходящите имоти за огледи, в случай, че, разбира се, има такива. От гледна точка помощта по време на работа, понеже някой път става така, че идват повече клиенти на един път, управител, заместник управител, може да са заети и те по други, да изготвят програми за огледи, с огледи, с документации, с преговори и така нататък. Е хубаво да има така наречените типови програми за огледи, за и такива, как да се каже, форс-мажорни обстоятелства, когато изведнъж много клиенти дойдат и трябва бързо да се тръгне на оглед, защото никой клиент не иска да чака много в офиса и така да му е досадно да се организира брокера. Целта е колко се може по-бързо от момента на идването на клиента в агенцията да се отиде на оглед. И един от начините, за да има някаква базисна информация, да се отреагира веднага, когато се появи клиент, значи за целта трябва да има готовност за огледи. Това може да стане като трябва да има написани така наречените типови програми за огледи. Това са програми за огледи, които на практика могат да се ползват изцяло или като основа, като първични огледи за някои клиенти. Тоест, те може да включват имоти, които, ако не са изцяло подходящи, поне за първите огледи, както се казват, могат да спасят положението, в случай, че наистина просто за момента няма време да се изготви веднага програма за огледи и няма кой да я изготви веднага. Така. Но такива може да се създадат такива програми, те наречени типови програми, може да се създадат само когато в тях няма строго специфични изисквания за имота, който се търси от клиента. Съответно за покупка, наемане или замяна, в зависимост от това какъв е клиент. Тоест, това са програми с по-малко и по-общи като характер изисквания и затова имотите, включени в тези програми, могат да се използват за повече от един клиент. Логично е. И на практика, ако дойде нов клиент с изисквания, сходни почти или изцяло с изискванията на стар клиент на агенцията, с който тя вече де-факто е провеждала огледи, брокерът вместо да бави новия клиент и да му съставя програма, може да припише тази на стария клиент и даже да ползва готовата програма за огледи и после да направи съответно програма за новия клиент. Като съответно, вземайки тази готова програма на стария клиент, може да направи огледи на имоти, избрани от нея, които като привършите с огледи, вече може на спокойствие, когато има време, да се създаде програма за съответния клиент. Например, ако клиента търси да купи двустаен апартамент, двустаен тухлен апартамент, да кажем, и няма по-специфични изисквания, като такива за етаж,
и изложение, тази програма ще включва по-голям брой имоти, тъй като е нормално повече имоти да отговарят на по-малък брой изисквания. И обратното, ако изискванията са повече и са по-специфични, по-малко имоти ще ги покрият, нали, тези изисквания. И тогава на практика тази програма, включваща всички имоти, отговарящи на тези две изисквания, в случая именно имота да е доставен и тухлен, ще може да се ползва за база данни и за други програми за клиенти с подобни изисквания. В резултат на това, брокерът няма да търси и да губи време да подбира имотите с подобни характеристики от тези, с които разполага, описани в описите на агенцията, а ще ползва тези един вид унифицирани за съответния тип, вид имоти, програми за огледи, които именно поради тази причина са наречени и типови. Пак казвам, целта е да се спести време и по този начин да се отреагира при нужда веднага за огледи, защото по-нататък ще го кажа, но уважаеми колеги, опитайте се клиент дошъл с възможност за огледи, никога да не го връщате, защото отвън чакат много други агенции, много частни обяви и вие, ако примерно ви домързи или нямате готовност за огледи, поне за един, да видят този човек, да види, че действително има какво да предложи агенцията, действително има сериозно отношение към него, а не отлага, колкото е така, нали, огледа, защото търсейки някаква причина за да го отложи, наистина не трябва да го допускате, защото разочаровате ли клиента с първото впечатление, лучше може и да не дойде. Мои колеги са допускали такива грешки, за които доста сме се разправили, защото това е недопустимо. Клиент влязал, трябва да се стремиш възможно най-кратко да тръгнеш на огледи с него. Не казвам стихийни, неорганизирани, неправилни огледи. Казвам такива, които са адекватни като избор според изискванията му. Но да го върнеш и да чакаш, че ще дойде след известно време, в повечето случаи това нещо се наказва. Това нехайство, мързел, липса на организираност и д.н. се наказва от клиента и само установяваш как си загубил шанса за една сделка, което освен това има и индиректен ефект, защото този човек споделя с кръг от приятели, познати, роднини за това, че е ходил и не са го обслужили веднага, ми съм казали в други ден, примерно. И това всичкото нещо влияе, защото каквато информация получат тези хора от неговия приближен кръг, те ще споделят с други, ефекта се мултиплицира, става като снежна топка и в крайна сметка така не се печелят позиции в този бизнес. И това не е недопустимо. Сега, мисля, че така на този етап ще продължим пак с това видео. Мисля, че в това видео е достатъчно това, което исках да кажа. Не стават прекалено дълги видеята, но в следващите видеа ще направя подбор пак от тези правила. Пак казвам, методически за мен това е пътя, така съм обучавал хората да минем през тези правила, докато по-интересната част ще дойде с вече чисто тактическите брокерски похвати, които са доста интересни и много от тях нестандартни. Но няма как. Нали? Първо трябва да се почне, както казах в началото на клипа, от А и Б и по-елементарните неща, които някой от тях, на някой може да му се, особено на колеги с дългогодишен стаж, да им се струва тази лабава така и така, но ако внимателно пресеят думите ми, ще видят, че всъщност дълбочината на това, което казвам и смисъла, но спокойно ще дойде време, когато наистина, след като минем
Аз няма да мина през всички правила, аз ще направя селекция, вероятно, защото те са над 100, но се опитам така по-съществените, но като за първо по-чисто професионално специфично видео исках да започнем от по-елементарните неща, докато, пак казвам, стигнем до интересните способи на действие, чисто тактическите методи и похвати, възможностите, защото в нашата професия има много възможности. Един вариант, една вариация на развитие на ситуацията може да доведе до поява на други, те да се мултиплицират в друго развитие и така. Брокера може да изпада в различни ситуации и когато е подготвен как да противодейства, може да стигне да се поздрави с успех. И освен това, когато е подготвен човек, то му личи, той има самочувствие, извършва увереност, излъчва така една сила, дори харизма, която се усеща от клиентите съзнателно и подсъзнателно, и това също оказва влияние, когато в работа всеки един брокер оказва влияние за това дали в крайна сметка ще направи сделка или няма да я направи. Та от мен толкова за това видео. До нови срещи, както се казва. Очаквайте скоро следващото ми видео.